Благодаря, Габи. Ние се връщаме в студиото. Тони Николов, философ и журналист. Здравейте. Здравейте. Вземам повод от последните думи на професор Стоилов. Знам, че каква друга гледна точка може да има, когато един агресор нахлува, разрушава градове, убива хора, военни, цивилни, деца, а когато съсипва съдби, предизвиква огромни бежански вълни. Той обаче намекна и вметна темата COVID. Нали сме се учили, господин Николов, да мислим критично, като деца? Обаче вие видяхте, че по време на COVID всеки, който имаше и най-малко съмнение за ваксините, и най-малко съмнение за маските, и най-малко съмнение за затварянето, беше обявяван за някакъв прост човек, за някакъв конспиратор, за невежа. И се създаде това усещане да заклеймяваш другия, ако мисли критично. Сега трябва да направим обаче разлика между критичното мислене и дезинформацията, защото това са различни неща. Така е. И по времето на COVID-пандемията ние многократно ги дебатирахме тези неща, но свободата на изказа или, примерно, правото на живот. Ако някой твърди, че не вярва в COVID и е заразен... Ако някой е поставил грешно тази дилема, питам... Тя нямаше как... И тя беше поставена и предпоставена, и всички изхождаха от нея. Кой ни гарантира, че това беше дилемата? Вижте, тя влезе от само себе си, но самата идея именно за отговорността... И ние се всички разсъждавахме благодарение на тази дилема. Ако си болен и можеш да заразиш другите, да кажеш, аз не вярвам в COVID-а и да... Не вярваш. Точно така. А да си зададеш въпрос... Съмнение. Не, тези въпроси се задават. И те се задават, както виждате, и по повод на ситуацията, в която сме. Така, по повод на войната, по повод на националния ни празник. Да. Нали? И отново се връщаме до този проблем с дезинформацията, истината, обективността и съпричастността към това, което се случва. Защото да, аз днес сутринта гледах и вашите репортажи. Отвръх шипка. Да, аз разбирам, че могат хора да застанат с руски знамена на това място. И това е тяхно право. Разбираме. Имаме различни гледни точки. Но аз не разбирам... Не разбирам онова, което след това се случи. Наистина съм омерзен. Това място предполага... Нали, ще се съгласите, че всяко място предполага едно поведение, където ние говорим, че там отиваме и се прекланяме на памета на хората. Се казва това място е косница по някакъв начин. И то предполага смълчаване. Добре, застани и изрази това, което искаш. Добре, постави после оставка, освирквай, когато всичко свърши, постави политическите въпроси. Но има някакво приличие, както вие казвате. Има някаква нормалност. Нали? Тя беше прекратена. Не е възможно, когато едно детенце чете стихотворение за Ботев и Левски, ти да крещиш Русия. Това нормално ли? И то стъписано да вижда дюдюканията на една озверяла тълпа, защото това е термина, който трябва да използвам. Нормално ли е по време на панихидата, която аз наблюдавах, два митрополити служат, нали, когато предполага смълчаване и ти се молят за паметта на загиналите, ти да крещиш нецензурни думи, които се чуваха. И това нормално ли е? И за да се успокоя, знаете ли, разлистих някакви сборници с текстове на Захари Стоянов, мой любим публицист. И тогава прочетох следното нещо, защото той си е патил в такива ситуации. И точно тогава се е създало това разделение на фили и фоби. И Захари е бил от страната, както той казва, на българската свобода. И е казал, аз не съм русофоб. Нали, клеймото, което сложиха на мен, на Стамболов, на другите дейци на възраждането на освобождението на България. Аз съм тиранофоб, казал той за себе си. Защото смятах, че българската свобода трябва да бъде над всичко, а не чуждите интереси. И това са като че ли азбучни истини, към които се връщаме и продължаваме се връщаме. Какъв е смисъл на национален празник? Не е ли той един разговор на българите, насочен към самите тях? Осмислене на това, което се случва, на това, което предстои на бъдещето ни. Хората, които крещяха по този начин и псуваха най-вулгарно. Нима тези хора смятате, че са бъдещето на България. Аз не ги препознавам като такива. Те не са и миналото на България, защото ние такива неща не сме имали в миналото. Те са едно падение, за съжаление, на мига. И те трябва да разберат това нещо. Просто няма други думи, с които може да се изрази. И пак ако се върна към Захари, един цитат, който ме впечатли, той казва: за съжаление, у нас има хора, родени в България, които обаче обичат чужди интереси повече от своето отечество и са готови да изпънат врата си, за да им надянат чуж хомот. И тъжно е всичко това. Тъжно е по някакъв начин. И знаете начин ли какво се получава точно по повод на този цитат, който вие казвате на Захари Стоянов? Те се обвиняват един друг. Русофилите казват другите,
които осъждат войната, които искат да се разграничим, да променим националния си празник. Те са чуждопоклонници, те са yes-мени, те слушат Запада, слушат Америка, слушат американското посолство. А всъщност, тези хора слушат Кремъл, а кого именно, слушате? А другите казват, слушате Кремъл, слушате Путин. И това извинете, е... но днес преди да дойда насам, гледах обръщението на посланник Митрофанова, качено като официално клипче на сайта на руското посолство. И когато ни се каже, че руско-турската освободителна за нас война от 1877-1878 е същото като войната в Украина. Извинявайте, нали, какви чувства ще... Какво ще изпита националния си празник? И... От кого освобождават руснаците, украинците? Тогава... Но отвъд това има други въпроси. Ако това, което ние гледаме в момента в Украина, ако е същото каквото е било и замисъла на Руската империя и сегашна Русия бил един и същ, извинявайте, ние трябва да си изведем от това много сериозни поуки. И хората, които са на този връх, се държаха днес по този начин, вейки чужди знамена, трябва много сериозно да се замислят, защото това е позор и клеймо, което тегне върху всички. Виждаме в тези дни как големи руски интелектуалци, наистина съвестта на руската нация, известни руски журналисти, рискувайки работата си, свободата си, се изправят и казват истината. Вие представете си какво е на наши колеги журналисти в Русия да пишат дори за събитията, което те трябва да използват израза военна операция, нашумяло и у нас. Нямат право да използват термина война, нямат право да говорят за жертви. Трябва да спазват всички ограничения на цензурата. Е, как е възможно това, нали, да се действа по този начин в една свободна епоха? Ето, това са много обаче, неща, които връщам. Аз наистина задавам въпросите на хората, които имат и друга гледна точка. И това е важно според мен. От една страна, признавам си, че не само на националния празник, изобщо не знам как можеш да вееш чуждо знаме, когато си българин. Не може да ми хрумне да вземеш американското или руското знаме и да го развяваш по върхове свързани. Или аз съм франкофон да вея френското знаме този ден. Да ви видя, че не може. Да. Но това е едната страна. Не знам, чухте ли професор Стилов, който казва, забраняват медии, забраняват и други медии. Вие четете във Фейсбук. Аз не знам колко тук е войната между информацията и дезинформацията. Има хора, които говорят за някакви много тежко поведение на украинците спрямо руското езичното население. Затова има и това е вина историческа, която те казват. Има доклади на ОССЕ, има доклади на ООН. Този проблем отдавна известен. Можеше да се стигне до вкарване на сини каски в Донбас. Те бяха въоръжавани от една страна. Един конфликт. И така нататък. Той е известно кой влезе с войски в Украина, кой анексира Крим, до как се стигна всичко това. Тези неща също би трябвало да са известни. Не е много трудно да се нареди. И като говорим обаче за Украина, и затова се замислих днес, че на това място, където идва украинския полк на генерал Радецки, и където всъщност са положени украински кости, днес не видях нито едно украинско знаме. И човек му става тъжно. И все пак някаква съпричастност. Там имаше хора, които по традиция водят децата си, които искат, нали, да се върна в този разговор за миналото, за това кои сме, на къде отиваме и защо сме такива. И този разговор как не се получава? Дюдюканията срещу това момиченце, крясъците срещу свещенослужителите, обидите. И това ли, вижте, това ли е картината на днешна България? Аз отказвам да припозная така. И аз отказвам да я припозная, но трябва да видим, че тя съществува и днес я видяхме по телевизията. И тя съществува. Знаете ли, аз това си мисля, как ако толкова обичаш да вееш чужди знамена, защо наистина нямаше украинско знаме? Защо? И защо, ако толкова много... Вижте, ако обичаш отечеството си, защо си руски националист, нали? Когато отиваш там, нали, това не е ли денят ти да бъдеш български патриот? И да помислиш, добре, 3 март е дата на прелиминарния договор. Това е по някакъв начин наистина началото на българската държавност. Но щеше ли да го има този 3 март, ако го нямаше при руското въстание? Ако търсим първата стъпка, извинявайте, но тази свобода с десетки хиляди жертви. И възстаналите, и невъстаналите, изгорелите къщи, избитите, изкланите, е платена. И тя е платена от нашите предци. Някакси обидно е всичко това. Обидно е дори с оглед на настоящето. И толкова много обиди, които се стоварват върху нас. Нали, какво ли не чухме? Подлоги, прихвостни, както се изразява посланник Митрофанова, т.е. въртиопашки. И днес виждам, че, нали, продължават други и други. Има една такава дълга традиция на българо-руските взаимни обиди, която е много, много тъжна, трябва да ви кажа. И знаете, и в нея по някакъв начин дори са включвали един любим мой писател, като Фьодор Достоевски, който, забележете, ноември 1877, това е преди края на войната, пише следното в дневника на писателя. И представете ли си сега,
и ние ще вземем да освободим българите. И те като другите славяни, като румъни, като, или като сърбите, като румънците и другите, и ще поискат да си имат своя държава. И ще почнат да говорят, че са големи европейци. Смятат, че са най-истинските европейци и че те въплощават духа на Европа. А на нас ще гледат като на варварска страна, като на някакъв глупав северен колос. И ние какво ще им кажем? И те ще влязат в Европа и ще искат да си имат правителство и дори ще правят либерални парламентарни избори, казва той. Нали, Достоевски много неща е предвиждал, както виждаме, той очертал бъдещето на България по някакъв начин. Не само болшевизм. Но е тъжен този размисъл, защото вие виждате, става дума за две различни, не просто култури, за две цивилизации. България, която ние твърдим, направили сме цивилизационни си избор. Ние много отдавна сме го направили и сме се наредили там, където наистина е нашето място. Само че вие виждате една група хора, виждате в социалните мрежи, видяхте ги на Шипка, ще ги видите и на улицата. Които не са част от този цивилизационен избор. Но... И те наистина вярват, че ние трябва за всичко и винаги да защитаваме Русия. Аз съм далеч от мисълта, че не трябва да сме благодарни. Неблагодарника е лошо животно. Той е неблагодарника. Вижте, не бива да му обръщаме внимание. Този разговор но сме говорили... те смятат, че трябва да сме покорни. Точно така, да бъдем раболепни, да се прекланяме. И този разговор сме говорили по времето, когато и 2018-та посещението на патриарха на Москва и всея Руси Кирил, когато ние отново говорихме, и аз писах тези неща, че вижте, едно е да има благодарността. Ние не сме българите, сме благодарни не към империите. Ние сме благодарни за индивидуалния човешки живот, тези, които поменаваме на тези служби, които чуваме днес, за русите, за украинците, за финландците, за поляците, за румънците и за много-много други. Ние сме индивидуално благодарни. Не сме имперски благодарни от това. Ние просто да склоним в глава и да цитираме пак Захари, да наложим чуж хомот. Ние от един хомот сме излезли. От друг просто нямаме нужда. И много тъжно за тези хора. Защото аз не знам каква е тяхната мотивация. Дали са рубладжи, както е казвал Захари, копеечници или просто обикновени глупаци. Съжалявам, че това трябва да кажа. Не всички са рубладжи. Гледам, че тези хора вярват в това, което... Гледам профилите им. Аз малцина познавам такива. Слава Богу. Но това е отделно. Темата информация и дезинформация много силно се сблъсква обаче сега покрай войната. Не, че не се сблъска и с COVID, не, че и при други обстоятелства не се е случвало, но сега сякаш става много жестока. Кой ще победи? И с забрана на медии ще дойде ли информацията по-чиста, по-пълна до повече хора? Не, тя, забраната на медии, вижте, тя е една медия махната от ефира на Европейския съюз и това е само Russia Today, Спутник всъщност. Не е това въпросът, но нали, медиите на място, вие виждате, че светът, информационният свят се промени и вие всеки ден включвате хора през мобилните им телефони. Нашия сънародник от Харков, сънародниците ни от Одеса, сънародниците ни от Киев. И човек вижда в живи гледни точки, в човешки свидетелства истината. И тази истина наистина отваря очите и те прави свободни. Ти виждаш реалността. Тя не може да бъде замразена. И знаете ли, аз си мисля, че основният проблем на Владимир Путин да започне тази война, че той повярва на собствената си дезинформация. И в този свят, който 22 години руските медии блъскаха и убеждаваха света, нали, и убеждаваха собственото население, накрая убедиха самия него. И той след 2 години в този бункер на COVID-пандемията, всъщност си повярва, че ще го посрещнат с цветя. И че всъщност той трябва да отива да освобождава един народ, който не иска да има нищо общо с него. И това е трагично. Това е наистина трагедия. Но лошото е, че тази индивидуална трагедия, тя коства животите на децата на Украина, на децата на Русия, на децата на целия свят. И тя до голяма степен налага един доста мрачен отпечатък в общото ни бъдеще. Благодаря за този анализ. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до